Изправи го. Вкарай хубаво. Напред. Вкарай напред. Вкарай. Вкарай ръцете. Не назад, напред. Напред. Вкарай. Справи се! Тръгни по ръцете! Тръгни напред! Напред ръце! Напред страници! Така! Дай тръгни, изправи го! Хубаво! Хубаво тръгни! Дай оттам! Тръгни! Изправи го! Айде! Готов! Ай, слез долу! Бързо! Слез кръстачка! Айде, готов! Готов е! Тръгвай! Бавиш се! Много се бавиш! Тръгвай една! Карай дясно! Така! Дай! Пак! Хайде, минай сега! Взимай го! Взимай! Значи някой в матка утре може да вземе точка. Трябва да ти взема, когато си искаме. Убивам-то направо. Убивам-то, когато си искаме. Някой до 15 минути не мога да купиш. Боже, добре, айде. Обещавам първите 15 минути да не те влизам. Първите 15 минути няма да ти влизам да те слагам. Само аз да не влизам в тебе. Платно. По ръцете! Тише! Вземи сега оттам! Вземи го! Така, дай, сваляй!